И коментарът ти за матча, доста убедителна игра и заслужена победа. Благодаря, Бърна. Да. Мисля, че това беше така един от добрите ни матчове с оглед ситуацията, които създавахме и положенията. Създавахме достатъчно и радост, че този път вкарахме повече от един гол. И че отново успяхме да се играем на нула. Хубав матч, хубава победа, която така беше чисто психологическа гледна точка доста важна, защото трябваше да дръпнем пред останалите отбори. Мисля, че в момента се утвърдихме като един от фаворитите, които ще се вършат в шестицата. И надявам се да продължим така до края, оставащите три мача, да успеем да вземем максимално точки. Поредни 90 минути за теб, как се чувстваш чисто физически? Нормално. Са има моменти, когато някога ми е по-тежко, някога по-трудно, зависи според седмицата как се чувствам. Като цяло нямам някакви оплаквания. Мисля, че и данните, които показвам така по време на мачовете, не са никак лоши. Добре съм общо взето. Не за момент, поне в началото на мача играехте с Камен Хаджиев и с Павел Видянов в линия и изнасяхте. Как се чувстваш с двамата около теб? И добри футболисти. Имаме нужния синхрон. Бързо така успяхме да се паснеме. Можещи. От нас само се иска колкото само по-бързо да възприемаме така начина и на игра на треньора ни. И мисля, че с всеки изминал матч, чисто така колективно, нещата се получават доста добре и показваме така една стойност на игра с добър контрол на топката и така сигурност защита и създаваме вече и повече положение. Предстои ви гостуване на Ботев, който е един от стойностите отбори. Какви са твоите очаквания? Тежък матч. За мен отбора на Ботев е един от най-добрите, с доста креативни футболисти и силни индивидуалности. Смело мога да отлича Тодор Неделев. За мен е той най-футболист за българското първенство. Но отиваме там за победа. С това натрупано самочувствие, което имаме и с това семераздаване, което показваме в последните така игри, мисля, че имаме големи шансове да вземем трите точки. Мерси, благодаря.